Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Това съм аз, вашия дежурен синоптик Николай Донов. Днес в Северна България вятърът ще се ориентира от север-североизток и с него ще се прониква по-хладен въздух. До обяд ще бъде предимно слънчево, след плътнеща с временни увеличаване на облачността предимно висока. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните в североизточните райони ще са между 11 и 13 градуса. В останалата част от страната температурите ще са между 14 и 19 градуса, а за района около София 16 градуса. Атмосферното налягане ще се повиши и ще е над средното за този месец, което е добре. В сряда и четвъртък на страната ще преобладава слънчево време с разкъсана облачност, която през втория ден ще се вплътява и снижава. Ще духа слаб в източните райони и северни от планините умерен и югозападен вятър. Топло време с минимални температури ще е между 3 и 8 градуса, максимални между 15 и 20 градуса. По-ниските ще бъдат дневни температури в сряда по западния участък на река Дунав. В петък ще бъде облачно, без съществени валежи и вятърът ще се ориентира от изток-североизток и температурите ще започнат да се понижават. До обяд над Черноморието ще е предимно слънчево, след обяд облачността ще се увеличи и вечерта ще е значителна. Ще духа слаб североизточен вятър, а дневните температури слабо ще се понижат, като максималните ще бъдат в диапазона между 12 и 15 градуса. Температурата на морската вода ще е между 6 и 7 градуса. Няма да може да се къпете, разбира се. Вълнението на морето ще е около 1-2 бала, над планините до обяд ще е предимно слънчево, след обяд разкъсана облачност. Вятърът от запад ще се ослабне и при вечер ще се ориентира от юг и югозапад. Ще има топъл бриз на Черноморието. Максималните температури на височина между 1000 на 1200 метра ще е около 12 градуса, а на 2000 метра около 4 градуса. Съжалявам, скиори, няма да може да карате ски тази зима. А сега някои от температурите в страната. В София температурата ще бъде максимално 10 градуса, в Пазарджик са около 10 градуса, в Пловдив 9 градуса, за Велико Търново температурата ще е 9 градуса, а на Черноморието около 7. Това беше всичко от мен, вашия дежурен синоптик.